Следва сравнително процедури. Моля, застанете крачка назад всички, за да имат възможност състезатели с номера 13, състезател номер 13, 15 и 17. За сега номер 1 Георги Георгиев да изпълнят 7-те завършителна поза. Двойна бицепсова поза. Моля да започнете. Благодаря. Следва най-широко гръб отпред. Благодаря ви. Най-широко гръб отпред. Моля започнете. Благодаря. Пригответе се за средни гърди. Започнете. Благодаря. А сега с гръб на публика. Напред, да не е толкова трудно, ако някой се е състезавал във вас, ще знае колко се изморяват състезателите при тези пози. Изометричното съкращение съвсем не е лесно. Затова трябва да им дадем по-малко почивка, те ще се почили и могат да изпълнят двойна бицепсова поза отзад. Започнете. А сега най-широко гръб.